Драги съграждани, когато давам обещание, съм проверил темата с експерти и други общини, които вече са го правили. По темата за приюта за бездомни животни. Можем да го направим в 3 лесни стъпки. Основната част от приюта вече е изградена по време на снимането на това видео. Това е първата стъпка. Втората стъпка е да сключим договор с ветеринарна амбулатория. Третата стъпка е регистрирането на обекта в областната дирекция за безопасност на храните, което отнема около 20 дни. Разбира се, има цял детайлен план, който може да прочетете в описанието над видеото във Facebook. Знам, че е трудно за моите опоненти да повярват, че нещо може да бъде свършено в толкова кратък срок, при условие, че на тях не им достигнаха 12 години и над 100 000 лева да изградят работеща тоалетна. Но е възможно. Просто трябва да се говори с експерти и да се действа. За да стане това обаче, някой трябва да го е грижа. Драги съграждани, казвам се Желязко Гагов и мене ме е грижа. Гласувайте за мен с бюлетина 72 тази неделя на 29 октомври. Купуването и продаването на гласове е престъпление.